Плакатите и бокс-артовете се опитват да ни кажат нещо. И ние се опитваме да разгадаваме посланието им, колкото искрито да е то. Дори да няма такова, ние ще си измислим, не бери грижа. Освен това, идеята си е изцяло наша, както може да се увериш само от старите подкасти на Foreplay. Обаче оня гъс яци ни открадна. Баш оригиналът е тук. Добре дошли в Ревю по обложка! Значи това е най-трудното ревю по обложка. Просто не знам как да започнем. Аз някакво неловко мълчание. Да. Чудиме се кой по-голям педерас, че той да започне. Да говорим. Айде, дай все пак да обявим за какво става дума, то ще си текне. За кой по-голям педерас да обявим? Не, за какво ще става дума, хората какво гледат в момента. Ревю по обложка! Ето, има синхрон, това е добре. Е страшен. No homo. Добре, no homo. Така, no homo, после ще го напишем, че няма да има място. Много неща трябва да дискутираме по тази обложка. Трябва да започнем веднага. Значи става дума за Final Fantasy ХВ. Хив позитивен. Стига, братче. Тия от сега ни почнаха тук. Final Fantasy. Значи това е какво момчетата си фантазират, когато свършват, т.е. на финала. Това ли, така ли да го разбирам? На финала, значи на финала, да. са хив позитивни, така. Но става само фантазията. Понеже животът приключва. Ето, виждаш ли? Ама тук те дебнат силите на смъртта. То по средата, между другото, са го копирали от Destiny гадове. Това е Орикс, да. Напиши Орикс тогава. Това е The Taken King. Сега ще ме караш да пиша. И успях. Ти не направи правописна грешка. Това е ужасно. Така. Пишеш с друг цвят, като пишеш такива работи. Извинявай, ще ми намалиш заплатата. Както и да е, добре. Заглавието е Final Fantasy HIV позитивен. Да. Day One Edition, забележи. Това е интересно. Day One Edition, защото ако си HIV позитивен, така, нямаш така много живот, да. Така че е хубаво да играеш в първия възможен момент. Аз знам, че тия игри по принцип са дълги, смисъл един HIV позитивен ще успее ли да се справи? Това е въпрос, който ще оставим на нашата аудитория. Добре. Но да не правиме ново мрачно ревю в стил Uncharted 4. Смисъл, нека бъдем позитивни, но не HIV позитивни. Не HIV позитивни, да бъдем позитивни. Ето виж, тук имаш Лъчезарен педерас 1, Лъчезарен педерас 2, Лъчезарен той педерас 3, почти не се вижда. Лъчезарен педерас 4. Смисъл, виж колко е лъчезарен. Много педераси на едно място. Не ме притесняват някои неща от сорта на начина, по който е хванал меча. Какво се мъчи да си отреже кръка ли? Да, той ако замахне, то крак е до тук. Ето ножичка, cut here. Или ръката. Да, то бая меч е извадил то. Бая меч е извадил, в смисъл не се ще го компенсира за нещо. Ето още една ножичка тук слагаме. Или може би иска да клъцне своя приятел педерас. През газа. През газа. Не го сложих на правилното място ли? В смисъл ножичката може да така тук да влезе ножичката. Това е една чудесна ножичка, браво бакал. Тя влиза на точното място. Държа да подчертая, че се получи случайно, колега. Да, моля ти се, всичко при тебе е случайно. Добре, да оставим педерастията за малко на страна, ще се върнем на нея. Аз само нещо искам да кажа. Аз ги обявих за лъчезарни педераси. Така. Обаче виж, че той има кола. Значи това е гей. Той не е педерас. Той е по-висок левел. Той има книжка, има пари. Да, има книжка, има пари, че тя е колата някаква лъскава изглежда. Гледай какво става, целети джанти. Смисъл. Това са 17-ки, 18-ки. Нещо такова, да. Сериозна работа. Ма те и жени му се лепат, вече той дали ги иска, това е отделен въпрос. Жени не виждаме тук на тази обложка, нека се придържаме към фактите. Значи, знаеш ли на мен какво току-що ми направи впечатление? Че всички имат кожени ръкавици. А някои имат само по една, което може би така ме навежда на мисълта, че те още не са стигнали до най-високия левел на педерастия. Да, кожена ръкавица. Една кожена ръкавица. Да, този също има една. Този не виждаме хубаво. Нека зумнем.
Има една, има две, да. Този една, е чист една е. педерас. Една ли е? Това не е ли? Как не се вижда Не, чиста? да. В смисъл, не е чиста в онзи смисъл. Разбирам. Само този има Шофьора има две, той е чистия гейт. две. Добре, тук трябва да се реже малко. Не трябва да се хилим толкова много. Така е, правим да, тези трябва да сме видеа, не е сериозни. професионално. Така, той е реално погледнато, виж, той мастурбира и с двете ръце. Ага, Ето, разбрах. И двете ръце сочат насам. Аз му Защото- завиждам, аз не мога с двете ръце. Ето. Той Шанс. затова е гей. Да. Аз затова Ставаме. ходя само с една ръкавица. Да. А другите мастурбират само с една ръка. А- Значи, нека да анализираме кой с коя ръка мастурбира. Ще анализираме ли? Сигурен ли си, че го искаш? Точно Да, това- този постер да анализирам. От всички постери. Да, анализ винаги е била една много мръсна дума. Да. Добре, значи този е левичар, така ли? Абсолютно. В смисъл, той лъска с лява ръка. Този също е левичар. Така. Някаква странна закономерност. И аз си А забелязвам. този са в гръб ли е? Трябва пак да зумнем. Не, Чеш? мисля, че това е Гръб мислиш? отпред. Не. Отпред ли е? Вижда се Той пакета е му. десняк. Тоест, тук Тесняк гледаме или с дясна десняк, ръка. каза? Да, десняк. Добре, да не е тесняк, защото А стават този е грешки. Байхендед. Той е би. Виж? Да. Не. Браво. Да. Ето затова му се лепат и жени. Ма ти забележи, той мултитасква, той държи пистолет, той шофира, той прескача автомобила си, има две ръкавици. Мисля, Русе. Русе, това мисля, че ще ни е любимия герой. Да. Да. Ако има с него геймплей, там ще се съсредоточа. Геймплей. Геймплей. Да, много интересно. Не коментирайте, колега. Аз след малко ще стигнем до същината, но сега коментирайте какво виждате. Искам Ако да искате, може да обърнем... става четката. Искам да обърнем внимание на оръжията на тези господа, които са така много арт, бих ги нарекал. Има някакви готически мотиви по тях. Тук крила. Пера. Моля ти се, Кога? това е може би змия тук. Виж какви орнаменти, това е като циганска сватба. Разкош пълен, това струва много пари според Това е мен. на сватба с влашка циганка, според мен го взимат за куме, така отраз само докато гледа тук. Така, виж па на този колко му е sci-fi оръжието. Това се едно ще стане всеки момент на минигън. Леко. Може би си и става. Леко нещо. Какво е изящество, каква сила това? Кой знае колко тежи? Колко тежи това според вас? Има едно 93 кила. Да, ама виж колко е нацепен той. Това е много Как се става нацепен. така нацепен? Значи ти забележи и нещо друго. По принцип те обичат героите в Final Fantasy да ходят разгърдени. Да. Както знаем от вас. Да! Обаче той е загърнат, може би. Може би не виждаме, може би не знаем. виждаме. Този си е загърнат на 100%, какво го пишем загърнат. Не, няма го пише. Не дей, те хората Няма знаят. смисъл. Виж, този обаче е показал плочки. Да, обаче тук виждаме плочки. Точно така. Те са на показ. Те са на показ, защото човекът е нацепен. Да. И тато си има. Тато си има. Естествено, кой във фитнеса няма. Тато си е. Аз. Голяма бицага. Така. Ти не си нацепен. Ти можеш ли да дигнеш, чакай да го подчертаем, 93 килограма. Да, така. Не е възможно. С една ръка. Не е възможно. Дясната. Точно. Той всъщност, забелязваш ли даже, че очевидно, предвид ръкавицата, ние уточнихме вече, че е Да, левичар, да. той мастурбира с лявата. Да, значи и двете ръце са му доста силни. Значи и двете му ръце са доста Освен силни. ако, нали, атрибута не му е много малък. Да. Това става една въпрос. Да не го Ето изключваме, тук. нали, Да. като... Обаче ножицата отзад много му се вписва, аз съм много доволен. Ножица е колега, в смисъл просто Разбира се, че е ножица, да. Какво друго можете? Добре, виж този господин какви интересни джобчета има там, дали си държи презервативите? Да. Това е много удобно. Може би тук е, знаеш, тук е момента за едно продуктово позициониране, защото на нас си ни трябва малко реклама. Тук може да напишеме Рекс. Точно така. И да сочим насам. Не се ли пише с KS? Ко ти пука? Няма значение. Няма значение. Дюрекс. И виж и бутушите му Да. са от змийска кожа, Да. от наснейка кожата. Снейка кожата. Конами Сакс.
Да вид. виж ти. Те се мъчат да ни вменят послание. Курс MGS. Сука, блядница. Нали така се пише? Цукс, да. Цукс. Чукс. Да. Добре, какво друго може да обърнем Добре, внимание? може би защо тази зона от крака му е оголена? Да, Какво това е послание интересно. намираш тук? Може би държи там да го хапат комарите, измуквайки хив позитивната му кръв. Охо, виж какво видяхме сега като послание. Тук ще нарисувам един комар. Това е Идеален. комар, Почти е като ножицата. който Смуч. Те комарите това правят, те смучат. много добре. Явно това му е идеята да се отърве от хив позитивната си кръв. Да, И може би това ще е финалния бос, самият спин, самият спин. с който ще се бориме. Той може би е изобразен тук. Да, някой от Значи три ако приемем, че това е Орикс, Орикс, точно така. очертаеме. The Taken King, така Да, Taken известен. King. Текен 5. Така. Така. Значи, Този Остава вляво да доста анализираме. педераски изглежда с тази капела. това може да приеме, че... Това е War Traden. Аз мисля, че е бога на педерастията. Може. Как? Те не са ли едно и също? Как бихме го нарекли? Добър въпрос. Как според теб би се казвал бога на педерастията? Свети Гъс Свети Гъс. Много добре. или Свети Панкреас? Много добре. Свети Гъс. Така, това е бога на педерастията. Това е светата троица на така. педерастията. Сега А да разбирам. Taken King, какво се мъчи да им текне? Мъчи се да им текне педерастията. Аналната девственост. Тяхната вече Да, е текнана, те от да. деца вече са готови. Да, може би се мъчи, той затова е централен злодей. Ясно, Защото се мъчи да ги направи хетеро. Виж как злобно ги гледа. Ужас. Виж, това С е хетеросексуалния си хомофобски поглед. Да. Точно така. Хомофоб. Ужас. Ужасна история. Виж как ги е погледнал. Гледай Това всички ги наистина е най-лошия гледа. от всички. Този го гледа. Този нашия приятел го гледа. Този го Тъжно. гледа. Уклонче. Той има Той по гледа едно око уклонче, за защото е всички. би. Да, то ще се чуди. Да. То мой ли е, не е ли мой? А това вдясно трябва да е жена. Не, може би е жена, Или но това... травестит, но както сме това вече, казали. ето, той е травестит, очевидно е смисъл, виж, има израстък, който не е типичен, както ти каза, за една жена. Така е. Ето имаме жена с израстък. И може би това всъщност е богът на Да. спина. Ти да видиш. Виж, че прилича даже малко на комар, смисъл, това е Да, метафора. може би наистина. Има крилца. Да. Това не го нарисувах много хубаво. И Тук виждам хубаво. много неща, които приличат на пениси. между Да, другото, имаш извратено подсъзнание. в този кадър. Ами, колега, мисля, че сме вече горе-долу на финала на това ревю. Много педераско се получи. Много педераско се получим и дай да сложим една финална оценка според те, кой Кой по- колко е педерас? по скалата от 1 до Азис, кой колко е педерас. Ами то Да. далечния най-малко може да анализираме. По него вижда се пакета. Хубави обувки има. Версаче. Десняк, як се разбрахме. Десняк е, държи пистолет и меч, което значи, че обича да дуал уилдва. Може Да. би си играе с своите колеги на тройки. Ще дам една смела оценка 8 от Трипер. Вие сте следващия колега. Кой си харесахте вие? Естествено геят. В смисъл, това е Да, за мен това е най-говорещият, очевидно. най-говорещият персонаж тук. В крайна сметка трябва да го оценим. Него ще го оцениме с... Каква ще бъде вашата скала на оценка? Ами той според мен е много излъчва сексуална агресия. Тоест Да. той Той е крещящ педерас. няма значение мъжко-женско. Не подбира. Според мен той си е една пълна десятка от MIB. Какво символизира MIB? MIB символизира въпрос. А, Не абревиатурата на MIB. Men in Black. Така.
Аз били съм Той е или не Fast and съм? by Curious. Аха, сега разбрах. Добре, аз ще се спра на този мускулест, крещящ педерас, който според мен, както нарисувахте тази ножица тук, е доста анално повътрив, така че бих го оценил на 12 фи. Как беше символа на фи? Това ли беше символа? Да кажем, че е това. Да Ние кажем, не че е държим това. толкова много на правописа и конкретиката, държим на посланията. Това е приблизителна оценка на задния отвор. Така го виждам, не знам вие какво ще кажете. На следващия постер искаме да изискаме Точно нещо като трейсър, малко по-S-шот, така, за да може да оцениме фито. Трейсър ще е добре, да. Трейсър. А между другото, той, нали си представяш, че с оранжев клин ще заспи просто. Ще заспи. Възбудих се малко. Възбуди ли се? И Дайте какво ни нататък. остана сега? Чакайте да си харесаме Централният сега. персонаж. Централният персонаж. Прическата е хубава, докарал го. Да. Има очна линия. Малко големи са му ушите, като на чебурашка. Да, почертава ушите, е точната линия да му я сложим зеленко. Така, смисъл. Малко за прилича на индианец, но няма значение. Аватар, да. Всеки разбира гримирането по някакъв различен начин. Така. Нека да зум-аутне. Вижте сега, тук анализът, колега, е много прост. Така, Ние обичаме простите неща. да. Това е централният педерас. Така. Това е водещият педерас. Значи, ако приемем, че този е 8, Аха, този е 12, тук стигаме до 20, така е. този още е 10, ставаме 30. Даваме му аванс заради това, че е централен. Виж какъв педерас като слънце. Моля ти се. Аз би го казал поне 50 от Final Fantasy. Браво. А това е абсолютен Това е символ. абсолютният Да. връх. Повече от това няма. Кажи речи, му е 50 инчов. Така ли да го разбирам? Възможно. Меча. Меча. Виж как го е прикрил тук. Смисъл, по никой начин не можеш Да. да видиш ясно изразено къде му е пакет. Така Крие че го с тук, меч, нали, всичко е в сферата на предположението. Но Но... със сигурност е 50 от Final Fantasy 50. Така че Комара е голям късметлия с този мъжак. Да смучи Мага от да него. смучи точно от него. Браво. Това е Това е един лъки комар. лъки. Ами толкова Да пишем ли лъки да вземем реклами от Лъки Страйк? лъки страйк, да. Така. Нали? А ти сещаш се ние последните епизоди, какво забравяме да правим за финал? Какво забравяме? Да разписваме нашите творби. Горе имаме място при надписа. Горе при мен, естествено, че да. Ами, това беше Вземем този някоя плава епизод. си четка, да. Чакай аз да си харесам нещо. Ти си къде да се харесай. разпиша. Аз ще се разпиша в Аз да Fallout. напомня на хората, че имаме една игра, където могат да предлагат различни обложки. Да, Възползвайте се от това, моля ви. ще дадем и награди. Ето аз съм Александър Бакалов и се разписвам вече тук. Чудесно. Така. Аз съм Антон Дишков, аз ще взема другата страна. И двамата сме са, това не е ли много педераско? Много е. Затова може да нарисуваме едно членче, е така централно. Членче малко. Колко малко арци членче, бе. Това е символа на нашето обединение. Да. Ами това беше от нас този епизод. Благодарим ви, че ни гледахте. Бъдете щастливи докато се ебете. Да. И внимавайте. Хив Е дебне бича навсякъде. на нашето поколение, затова Durex. The right choice.